TikTok и другите социални мрежи използват така наречен Reinforcement Learning или един от типовете изкуствен интелект, който не му е казано как да постигне дадена цел, казано му е каква е целта, а той сам намира начин да си го постигне. Какво имам в предвид? Да кажем, че ние сме собствениците на TikTok, залагаме на изкуствения интелект, искам да държиш възможно най-дълго време потребителите в апликацията. Даваме му какви са параметрите, т.е. до какви данни имаме достъп, лайкове, пример, в момента си измислям, какво сме лайкнали, колко време сме се задържали на дадено видео, каква е тематиката на видеото, което е и така нататък. И след това изкуственият интелект самичък решава кое има значение и кое да ни покаже след това. Самите програмисти на изкуствения интелект, те не знаят с точност изкуствения интелект какво точно взима в предвид. Те знаят данните, които са му дали, но те не знаят кое той взима в предвид, за да ви покаже следващото видео. Затова изкуственият интелект е така наречената black box. Караш информация, изкарва информация. Защо го прави това, никой не знае. И този начин социалните мрежи ви държат възможно най-дълго вътре, като се адаптират перфектно за вас, знаейки всичко за вас.